Здравейте, аз съм Шарох Хекси, както виждате днес играем Cluster Truck и продължаваме с последният Medieval World. Да видим как ще се справим днес. Предния го минах изключително лесно, пък този не го знам как ще се справим. Като гледам не е много Medieval, това по-скоро е обратното. Така. Не! Не! What the fuck? Хубаво, че имам бавния кадър. Ейс! Още от първия път, е това е. Всеки път така да ги минавам, дай боже. От това бута изневиделица. Елей, катастрофа, катастрофа. Вярвам, че ще успея това ниво да го направя. Оооо, да! Втория изподред! Мале, днес направо ги разкъртих. Ху! Трети. О, тук обаче става все по-трудно. Трети ейс! Лак за този ейс! А косата ми не! Косата ми изчезва, фак! Момент! Добре, оправихме нещата с косата, просто не знам защо малко съм пипал по настройките и така. Добре, да продължаваме нататък. Да решим четвърти ейс подред. Леле! Това па даже... Не го очаквах от никъде. What the fuck? Кой е, че имам бавен кадър? Леле! Оу! Стой! Ейс! Четвърти подред ейс! И това е последният левел. Вау. Еми аз... По-скоро последният урод. Аз направо го размазах. О-оу. Тук обаче става все по-трудно, защото вече има много неща едновременни. И става по-трудна работата. А така, значи на този рейс да съм по-скоро тир да е. Фак, разплъвах се за първи път тук, що? Оу, оу, оу! Стой, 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 стой! Не! Добре, трябва ми бушче. А така. Не! Добре, този е справ. Това е пред мен, бе! Добре! Това за малко да го изпусна. Чакай, се чакам, лелей! Огня фаргачки, фак. Не! Старък на пепел! Хубаво, добре, направи го най-накрая. Ама сега ще става все по-трудно, защото ще има от всичко по-много. О май гаш, трябва да отида там ли бе? Леле, това ще бъде много трудно. Оооо, yeah! Това беше толкова лудо, но го направих. Добре, сега единствено трябва мръж, защото това беше наистина много хард началото. О, добре, направи го. Малко така се позабавих на това, но живи и здрави! Леле мале, леле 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 леле. Тук стана наистина много хард. Хо! Той? Не! Ааа, фак! Добре! Реванш! Момент само. Така. Ох, това тир! Ооо, май гаш, та експлозия направо ми гръмна буквално пред очите. Стой! Гоу! Добре, направихме го. Играта става много напредната, стигнах до деветото и... Ех, как се мръдна, бе. Не, огън, огън! Изчезни, изчезни, изчезни! Фак! Изгорях! А, не! О! Хо-хо! Йес! Хора, успяхме да видим общо играта до сега за по-малко от 6 минути, което е мега яко. Сега това ниво... Си го представям, защото... Оу, това е последното ниво, просто ще бъде епик, може би. Ето така! Прекрасно! О, добре, не! А, добре, направих го. Оу! Оу!
Не знам кой ще избухне! Finish line, bitches! Взех achievement! Old school, като това изобщо не беше old! What? Отключи се нов свят! Пичове! Явно има още цветове. Дайте само да видим първия, който е ancient. Древния. Нищо няма древно по него. Като гледам един обикновен свят, като всички останали. Тук си прецаках Хейса обаче на него. Но след това, хора, надявам се да ви хареса този епизод. Ако искате да догледате съответно играта до край, хареса този клип, оставете ми коментар и се абонирайте за моя канал, за да ме следите всеки ден. Бурчак с мен, ще си видим следващия клип. Чао!